Представяме ти Ventus DualTech оригиналът – революционният мобилен уред 5 в 1, който топли през зимата, охлажда през лятото, увлажнява, пречиства и ионизира въздуха. На жена ми винаги е топло, но с Ventus DualTech нямаме проблем. Поставяме го от нейната страна на леглото и вече спим комфортно. Иновативната охладителна система на Ventus DualTech засмуква топлият въздух в охладителя, който преминава през мократа охлаждаща система и пречистващия филтър. Така абсорбираният топъл въздух се преобразува в приятна прохлада. Охлаждащата функция на Ventus DualTech консумира по-малко от 65 вата енергия в сравнение с една 100 ватова обикновена кружка. Освен това, уреда се изплати само за 2 месеца от спестените пари за ток. Йонизиращата функция ни предпазва от бактерии и вирусни инфекции през всеки сезон. А таймера за автоматично изключване използваме преди лягане. Когато таймера изтече, Ventus DualTech се изключва сам. Така пестим още повече. Почувствай прохладата в дома си с Ventus DualTech. Поръчай сега и спести 50 лева. Обади се на телефон 02 491 22 22 и вземи Ventus DualTech само за 299 лева.